Новите тролеи бяха осветени на специална церемония в граждана фирма Градски транспорт до гара Филипово. Собственикът на дружеството Ангел Батаклиев съобщи, че тролейбусите са с модерни климатични и вентилационни системи. Те развиват оптимална скорост за кратко време и не на последно място имат 10 годишна гаранция. Това е поредната порция добри неща за Пловдив. 15 тролея, които закупихме от Белгия и които след един месец вече от днеска ще тръгнат по линиите на масовия градски транспорт на град Пловдив. Това са съчинени тролеи, които са експлоатирани и в момента една част от подобни тролеи се движат в град Гент, Белгия. Те са в добро техническо състояние, свалени са от линии, т.е. са в добра експлоатационна кондиция и това нещо ще се почувства още от днеска, когато ние ги пуснем по двете линии 134 и 14. Най-голяма трудност от градски транспорт са имали при възстановяването на контактната мрежа, която на места в града е липсвала поради безобразни кражби. 15-те нови тролейбуса ще изпълняват курсове по линиите 14 и 134. Ремонтът на контактната мрежа само за тези две линии е струвал 50 000 лева, като това са собствени средства на градски транспорт, съобщи собственикът на фирмата Ангел Батаклиев. Старали сме се с някои компромиси от наша страна, с налични материали, както се казва, защото вие знаете, че финансово градският път не стои добре и това не е защото предприятието работи зле или че не си изпълнява ангажиментите, защото в предишната администрация на град Пловдив бяха правени конкурси, от които му отнемаха най-хубавите линии с идеята това предприятие да не съществува. То беше така отписано от транспортния процес, но ние проявихме упоритост, вие така сте свидетели на всичките саги и предприятието работи. В момента от Канада към България пътуват останалите тролейбуси, поръчани от градски транспорт. Според приватизационния договор на дружеството, Ангел Батаклиев е длъжен да достави 65 тролейбуса. Той обаче прави един жест и вместо 65 ще достави общо 67 тролеи, които ще допринесат за екологичния транспорт в Пловдив. Според мен, според юристите на предприятието, ние и към настоящия момент сме изпълнени инвестициите си. Защото така запознатите с текстовете в договора за приватизация знаят, че там е записано, че аз имам ангажимент да осигуря инвестиции в предприятието в количествено изразение на 60 автобуса и 65 тролейбуса. Като за автобусите имаше ограничение, те да не бъдат по-възрастни от 5 години, а всички знаят, че ние закупихме чисто нови Евро 4, най-модерните за преди 2 години автобуси. Така че от момента, в който ние сме уведомили Агенцията за приватизация, представили сме съответните доказателства, фактури, договори за покупко-продажба, ние считаме, че инвестицията и ангажимента да осигурим съответно количество тролейбуси сме го осигурили. С пускането на днешните 15 нови тролеи, екологичните превозни средства ще обслужват линиите на градския транспорт с номера 3, 14, 19 и 134.